Освен това, още една изключително добра книга е тази на Дейл Карнеги How to Win Friends and Influence People. Как да печелиш приятели и да влияеш на хората. Мисля, че има преведена на български, аз съм я чела на английски. Ще дам линки към нея, може би в Amazon. Вие или вие ще си я намерите в Google. Тя също е изключително добра книга и в нея се говори за психологическия момент на влияние, психологическия момент на общуване, който си оказваме един с друг. Всъщност, приятели, продажбите са много силно заложени в всяко едно нещо, което правим като действие в живота си. Защото продажбата на практика означава да мотивираш някой, да вдъхновиш някой да направи нещо, което ти искаш. Продажбата може да бъде да накараш детето си да си оправи леглото. Продажбата може да бъде да накараш съквартиранта си да ти донесе чаша вода. Продажба може да бъде да накараш някой да придобие ново умение, като го вдъхновиш и като му покажеш и другата страна на нещата, възможността зад това нещо, как ще се промени живота му, ако предприеме тази стъпка. Защото, приятели, в момента аз също ви продавам. Аз ви продавам идеята, че вие можете да промените живота си, можете да го промените завинаги, можете завинаги да се дистанцирате от политическата обстановка в България, от икономическата обстановка, от изкуствената бедност, в която държат този народ, за да може той да бъде лесно управляван. Поне така, така смятам аз, не ангажирам никой с моето мнение. Но народ, чиято базова потребност от пирамидата на Маслоу не е задоволена. Този народ не може да мисли за това как да обича другия. Той не може да мисли за това как да помогне на обществото си. Той мисли само за това как да си плати за храната днес. Този народ вярва на празни обещания. Този народ търка билетчета. И този народ се управлява лесно. Обаче аз вярвам, че промяната започва именно от този народ. Че този народ носи тук между ушите си капацитета и способностите да промени живота си, да промени средата си и да промени начина, по който въобще живее в тази държава. Аз абсолютно на 100% безусловно вярвам в хората в тази държава и съм сигурна, че ще ме чуят много малка част от тези хора, че още по-малка част от хората, които ме чуят, ще предприемат действие и точно тази малка част от хората ще бъдат промяната. Точно тази малка част от хората ще бъдат съвременните будители, които ще хванат този народ, който има страхотни способности и ще го отведат там, където трябва да бъде. Там, където ще се чувства щастлив, доволен от живота си, там, където ще работи, там, където няма да лъже и да мами. Там, където този народ заслужава да бъде спрямо генетичния потенциал, който носи. Защото ние се раждаме с едно, обществото ни дава друго, и една малка част от хората успяват веднага да се дистанцират от това, което обществото дава и да кажат, не, аз няма да живея по този начин. Аз ще променя това нещо и аз съм длъжен да го направя. Това нещо го правят и Велизар, и Ники Чакъров, и Доктор Бо, ако не ги следите, последвайте ги. Те са мои приятели, ние всички вярваме в това нещо. И ние вярваме, че заедно можем да променим средата си. И че заедно можем да направим държавата си още по-прекрасно място за живеене, защото промяната не тръгва от Народното събрание горе. Промяната тръгва от тебе и мене долу. От хората, които си казват, не, аз не съм доволен от това. Обаче, защото не съм доволен, първо ще го променя за себе си и тогава ще го променя и за другите. И от мен зависи, аз съм отговорен. Именно хората, които носят отговорност, те ще направят промяната. Ние ще направим промяната, аз съм част от това нещо. На 1000%, не на 100%. Това е Роши, тя е на няколко месеца, обаче е супер дебела, вижте. Не спира да яде гранули, преди малко яде и сега пак иска да яде гранули и така си прекарваме с нея времето на топло вкъщи. Чао от нас!